Уважаеми господин Еленков, уважаема госпожо Динкова, уважаеми дами и господа, гости, граждани, за мен е удоволствие да съм тук, да видя наистина една много бързо свършена хубава работа. Поздравление на строителите, поздравление на отдел проекти, отдел обществени поръчки, отдел общинска собственост, на Общински съвет, на цялата администрация. За малко повече от година ние успяхме да реализираме тези два центъра. Наистина това е едно много добро постижение на фона на останалата част от страната. Малко общини успяха да свършат своите проекти в срок, което означава, че наистина община Асеновград държи едно много високо ниво на изпълнение и на последователност. Искам да благодаря на отдел проекти, че успяхме да защитим това, тези двата центъра да бъдат реализирани по плана за възстановяване на устойчивост. Искам да благодаря на строителите за тяхната прецизност и работа в срок. Да благодаря на проектантите за това, че се озоваха веднага, когато беше необходимо да се направи изменението по 154, за да може днес да сме тук и да открием този център и центъра в Изрик. Искам да благодаря и на отдел социални дейности, дирекция социални дейности и най-вече на Мариана Димитрова, защото изтърпяха всичко това, което се случи и от тук нататък да им пожелая наистина работа, да служат на хората, за да може Свиленград и селенградчани да имат два прекрасни работещи центъра. Да благодаря на целият персонал, на съществуващия център, който ще трябва в последствие да влезне и да работи в новата среда. Този център е уникален, защото тук наистина в момента хората, които са настанени в старата сграда, ще имат възможност да живеят в среда, която е максимално близка до семейната. Това би трябвало наистина да им повлияе по-добре тяхното състояние и да се надяваме, че наистина през годините, които той функционира, ще даде максимално, хората ще дадат максимално от себе си, за да може хората, които използват, потребителите, които използват тези центрове, да се чувстват максимално добре. Честито на всички и успех! Благодарим на